Нали да не започваме с постижение? Почваме ли с джепто шампион? Дали, може би като свърша с словото за божеството, защото като се губи... Толкова ли съм страшна? Е така, А те продължават да се разместват. Положи назад. Аз ли не разпознавам коя е жената отзад? Къде си виждам? Аз просто не довиждам. И на вас. Защо не излизате? Бяхме до туалетна. Аз вътре ви виждам. Трябва вече да сме готови. Не, добре сте си. Нямате... Столче. Направо най-високо. Да, не точно да се играм. Дали повече ще изгора момчетка надявам се, пожелавам ви. Да? Кой търси? Честито! Оле, не бъде. Я викнете Никола! Викнете Никола! Те защо мислиш, че намаляваме? Започва да рискирате. За посрещане на училищното знаме мирно!
Здравей! Какво да чуя? Цяла сутрин чувам някакво проект. Сега както си го бях. Всички приходи. Ти не знаеш ли? Какво да знам? Днес всички са в весело настроение. Защо? Защото нашите 12-класници завършват училище. Днес абитуриентите празнуват. Каква е тази дума? Абитуриент. Такъв си, когато завършваш 12. Това е последният учебен ден за учениците от 12-ти клас. Разбрах. За това ли всички са се събрали? Да, за да ги изпратим и да им пожелаем успех. Ето ги, идват. Да ги посрещам. Преди 12 години тези ученици посетиха прага на нашето училище като първоклас. Сега вече са големи и нямат търпение да посрещнат предизвикателствата на живота. В случай завършването на абитуриентите ще чуем бесед госпожа Диана Алакова, директор Днес беше последния учебен ден за нашите 12-класници. Днес те успешно завършват втори гимназиален етап. Не казвам още средно образование, защото предстоят матури. Но днес приключиха с обучението по избраната от тях специалност. Професия търговски представител от специалност търговия на едро и дребно. С разширено изучаване на английски език. Справихте се. Успяхте. Прекарахте един много дълъг период в училище. Сигурно съм, че научихте много. Израснахте в очите ни можещи и знаещи деца. Дете измислено от Кирил. Всеки от вас оставя своята дирия
историята на нашето училище. А вие имате се похвалите. Може би не всички са отличници, не всички имат високи учебни резултати, но голямата част от младежите в тази паралелка наистина оставят дирия в училище. Стефчо е в най-отговорният знаменосец за целия гимназиален етап. Асистентките около него се сменяха, но той не. Всички присъстващи знаят и дали могат да оценят постижението на Сияна, Теодора и Айфер. Те трите се явиха на национално състезание по гражданско образование. Толкова добре се представиха, че УНСС им призна оценка отличен 6 за вход в която специалност те си изберат, включително международни икономически отношения. Браво! Така за учителите, така и за родителите. Част от вас бяха артисти, друга част спортисти. Да не изреждам на всеки един отделно постиженията, може би като куриоз да ви кажа, в тази паралелка са двамата ученици, единият с 0 неизвинени отсъствия, което означава, че никога не е закъснял преди час. А другият с 1 неизвинено за целия гимназиален етап. Представяте ли си го това? Може би мога да продължавам още, но е излишно. Искам да ви пожелая много късмет и много успех от нататък. Пред вас предстоят още по-големи предизвикателства. Първото е още следващата седмица. Полагането на държавните зрелостни изпити. Желая успех на всички. Желая ви да бъдете все така амбициозни, упорити, търсещи новото, иновативни и най-вече да бъдете с добри хора. Забравих наградите на трите момичета. С грамоти за тяхното постижение и ваучери за литература. Вие имате нужда от това. Още веднъж от името на целия учителски колектив пожелавам успех, успешни държавни зрелостни изпити, успешни изпити за професионална квалификация и продължаване на образованието. Успех! За да извикам, само за миг ви пренебрегвам. Няма да се да я извикам при себе си, тук отпред. Всички момичета от отбора по гамбал, облечени в зелени екипи, и момичетата от отбора по гамбал, облечени в зелени екипи. Те днес са в екипи. Елате и застанете отпред, а сега искам много силно да им изръкопляскате. За страна. Здравия!
Стива, спри го този звук, бе, момче. Сложни стават и неща. В четвърти още по-големи сме. Пети по-важни. Шести и големи и важни. Седми кой е като нас. Ето какво сме клас. Приказка да знае. В девети хич не ми се учи. Вече знай. В десети трябва да не спирам пътя в живота, вече да си намирам. 11 повече уроци. В 12 балък идва. Вече сме големи. И в живота устремени. Няма да ти пишат двойки. Няма математика. О, аз не се справя много с нея. Така е, но без това не може. Иначе как ще се научат да се справят с трудностите? Сега дойде време учениците от 12 клас да поздравят своите преподаватели.
Тихо да е. Не просто казваме довиждане, а започваме нова глава в книгата на живота. С много усмивки, но и с мъничко сълзи, с обич и благодарност се обръщаме към вас, нашите учители. Спомняме си първия учебен ден. Бяхме малко оплашени, но и нетърпеливи да започнем училище. А после контролни, усмивки, сълзи, а сега матури и мечти. Скъпи учители, днес, когато стоим на прага между детството и зрелостта, искаме да спрем за миг и да кажем най-искрено благодарим ви. Искаме да благодарим на нашите първи учителки, госпожа Стоянова, госпожа Младенова и госпожа Стоянова. Те първи ни хванаха за ръка, когато приступвахме плахи в училище, научиха ни да четем и да пишем. Госпожо Янкова, благодарим ви за това, че ни огромницата и да сме търпеливи и постоянни. Госпожо Чавдарова и госпожо Бардова, вие ни научихте да търсим смисъл във всичко, чрез Вазов, Ботев, Лъбов и много други ни показахте какво е родолюбие, сила на словото и истинска човечност. Вие ни научихте да изразяваме себе си и да уважаваме богатството на езика ни. Господин Кръстев, благодарим за това, че ни показахте света не само чрез картите, а чрез любопитството, което събудихте с нас. С обучението по специалните предмети ще се научихте на много силно умение за бъдещето. То се заяжда. Дигиталният свят с огромно търпение и професионализъм. Поведохте ни към света на електронната търговия и получихме ценни умения. То му вижда, че пляска. Кой те кара? Кой те кара да се заяжда? Концепции, които се отпомнят само някакви. Госпожо Мечева, във вашите часове разбрахме как да постигнем успехи заедно. Физическото беше най-любимият ни час. Браво! Нашите двама важни родители, госпожа Драйкова и госпожа Радкова, вие сте нашето второ семейство, вие сте нашите хора, вие ни познавате да покажете. Бяхте ли минахте през какво ли не добро и лошо? Не се отказвате от нас, вие не само ни преподавахте, вие ни обичахте заради всички ваши безсънни нощи, разговори след часовете, опазване на родителите, на други усмивки, прошки и търпение. Никога няма да ви забравим. Въобще не те видях да настъпа. Как би искал да ще пя? Скъпи учители, оставите следа в нас. Във всеки наш успех, във всяко наше усилие ще има частица от вас. Ние продължаваме напред, но винаги ще си спомняме с благодарност и обич за вас и няма да забравим откъде сме тръгнали. Благодарим от сърце! Учениците от трети клас ще представят песните Там е. Супер, аз не виждам.
Няма го разговор. Райко! Райко! Марине! Никой там назад да се направи да се капе. Сега ви караш бе, Валя. Благодаря да намери госпожата. Късмет и успех желая. Браво. Това беше нашият поздрав по случай завършването на 12 клас. Искаме да ви пожелаем здраве и щастие, късмет в голямото приключение на живота. Успех!
Моля да се ако мой след това? Предавам знамето. Значи ако умра в началото сме Приемам знамето. ако умра съм да
има татуировки. Я да видя. Много хубава татуировка.